свинете да каже ме и те веднага пристигат. И те ли пристигат? И ние сега ходихме при тях, дадохме им солетки и всичките дойдох. Мога да ти покажа. Пусни пръчката да ни изпашиш мечката, баба. Пусни я долу, така остави. Тази вечер ще вали. Айде да отидем да ги разгледаме набързо, че ако усилим много, трябва да се приберем. Айде, баба, айде и ние да тръгваме. Ими ние вече сме отдавна тук. Първи дойдохме, нямаше никой. Сега трябва да си тръгваме ние. Виж баба Меца, как се чеше езичето. Да. Тези мечета видяли ли тук малките? Тези малките мечета видяли ли? Искаш ли да ги снимам, дядо?